обществото, много неща искаме да променим. Може би това, което е свързано с основните ни цели, най-вече искаме да променим факта, че голяма част от обществото не е достатъчно образовано и че искаме хората да са по-образовани, да по-мислещи, по-будни, да имат по-добра ценностна система и като цяло да водят по-добър начин на живота. Искам да върнем България като значимо място в картата на света. Те искат да променят света. Искат да направят света по-добър, като това започва както от неща, които се случват в нашите офиси, неща, които се случват в България, неща, които обаче имат и световен отпечатък. Техният успех да има въздействие не само върху техния личен живот, не само върху живота на техните семейства, не само върху живота на техните служители, но и върху живота на по-голям кръг от хора, ако може, нали, цяла България. Даже мисля, че имат амбиции да е цял свят, ако може да имат въздействие, особено с неща като околната среда, които всъщност наистина те не са локални, те са глобални. Ние сме си поставили така три основни цели. На първо място това е образование, защото смятаме, че ако един народ не е достатъчно образован, то тогава всичко останало няма особено много значение. На второ място това е спорт, защото смятаме, че спорта води до по-продължителен начин на живот и той и повече дава повече хубави години. И на трето място искаме, да, доколкото е възможно, да помагаме в здравеопазването чрез интегриране на нови и модерни методи на превенция. Фондацията реално не променя нищо. Нашата визия и реално нещо, което борим, е, че в България има много добри примери, но те не са популярни. Както примера с будители, всички номинирани. Това са хора, които са направили някакви страхотни неща, за които не се чува. Това, което ние решихме с Тенко, е, че ще стимулираме повече. Първо ще искаме да създадем повече такива хора, ролевите модели на бъдещето, и ще направим така, че да ги популяризираме. Това е нещо, което много помага. Не знам доколко е адекватно сравнение с Евлогия и Христо Георгиеви. За мен е чест ние да бъдем в едно изречение с тях, нали, или в една класация заедно с тях, нали, като будители, както и примерно с Васил Левски. Радвам се, че това, което правим, се забелязва и че до някаква степен успява да събуди в някаква част от нашето общество желание и тези хора, в които събуждаме това желание, да са по-добри и да правят добри неща. Тенко всяка година си поставя за цел да прочете, мисля, че поне 100 книги, които ги споделя с хората, включително и с нас, и миналата година ми ще прочете 120. Всяка година имаме нещо като фирмено парти, на което аз и съдружника ми Иво казваме, нали, как се развила годината, имаме презентация и последните години се опитвам да извадя някаква част от книгите, които съм прочел, по-интересните, да кажем 5, и да се опитам да накарам колкото се може по-голяма част от хората в фирмата да ги прочитат. От една страна, да ги потикна да четат, от друга страна, защото аз имам много всестранни интереси и книгите не са на една тематика и смятам, че са образователни за голяма част от нашето общество и че много от хората биха живели по-добре, ако се информират за нещата, които се опитвам да ги накарам да четат. Свободата е, може би, най-важното нещо от всичко. И по-голяма свобода значи по-добър народ, на който му е по-хубаво, живее по-хубаво.